Говоря малко за нашите кандидати, които са ни подбрали, как сме ги подбрали. Нашите кандидати са хора, които се живеят в различните общини и ежедневно спускат с проблемите на хората. От населените места и всяка една община. Хората са с различни професии, успешно реализирани в тяхната сфера. Например, в област Пловдив има общини, в които населените места нямат връзка помежду си, тъй като общинският обществен транспорт не е на нужното ниво. Има и затруднение с подвижването на учениците. Сега тези всички въпроси са много проблемите, които нашите кандидати са запознати с тях. Голяма част от местата и няма и канализация. Ще гледаме да решим и тези проблеми. В малките общини се нуждаят и от спешна медицинска помощ. Там няма и спешни кабинети в уикендите и се налага хората да тичат по големите градове. Нашия екип в областта е съставен от мотивирани хора, млади, хора, които не са обвързани с политически партии преди тези избори. Има много малко такива от тях, които са доказали като успешни такива хора. Сега ще представим и нашите листи, тъй като са много на брой хората. Представя първите няколко човека и кандидатите за кметове и коалиционни партньори. След това ще ги пусна по електронен вариант да ги имате абсолютно всички. Не е ли по-хубаво първо да представите кандидатите за кметове и после листите? Да, аз първо кандидатите. Да дадете думата на всеки. Да, ще така ще